Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Инцидентът е станал през месец май в района на ресторант край село Ръждак в Петричка община, където подсъдимият нападнал възрастен мъж, като издърпал от него златен синджир и кръстче. Впоследствие накитите били оставени от него в заложна къща в град Сандански срещу парична сума в размер на 1075 лева. Още същия ден извършителят на грабежа от Петрич е бил установен и задържан. Подсъдимият се е признал за виновен за извършеното от него престъпно деяние, като се е съгласил да му бъде наложено наказание от 3 години лишаване от свобода с 5-годишен изпитателен срок. Отнетите вещи са били върнати на техния собственик, а парите възстановени с протокол за доброволно предаване на представителя на заложната къща. Съдът в Петрич е одобрил сключеното между страните споразумение. Определението на съда има последиците на влязла в сила присъда. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.